2, 8, 9. Давай на въжето. 1, 2, 3, 4, 5. Стига, дай на столчето. Подскоца. Аз ще го държа. Давай. Давай. 1, 2, 3, 4, 5. Дай ли се опори. Ли се опори. Бързо, бързо. На земята ли се опори. Давай. 1, 2, 3, 4, 5. Подскочи с краката като тати. Оп. Давай. 1, 2, коленете горе. 3, давай. 4, 5, 6. Стига, кажи поздрави, шампионе. Стига, шампионе, поздрави. Кажи им да тренират всички, нали така?